Здравейте, вие сте отново с подкаста на Volleyball Explained Първо темпо. Днес имам удоволствието да посрещна като наш гост Кристина Гунчева, разпределителка на германския Потсдам. Здравей и много се радвам за това, че прие поканата да участваш в подкаста. Здравей, аз също съм щастлива и нямам търпение да си поговорим малко. На първо място, аз обикновено, особено с състезателите настоящите, започвам с един и същи въпрос. В случая това е малко по-особен, защото бащата Стоян Гунчев има енита фигура и всъщност, когато започна да тренираш волейбол, имаш ли въобще някакъв друг път за теб в живота професионалния, така да кажем? Да, при мен е малко по-необичайна ситуацията. Ако трябва да бъда честна, никога не съм имала какъвто и да е натиск от семейството си, специално от баща ми още по-малко. Винаги съм била оставена да взимам сама решенията си, дори и като дете. Просто от много ранна възраст бях в залата покрай него, покрай каките, които играеха волейбол, и това ми беше някакъв вид мечта, цел. Винаги съм искала да се занимавам със спорт, и то точно с волейбол. Даже не съм имала претенции към абсолютно никакъв друг. Да, така се случиха нещата, е изключително естествено и натурално. А нещо друго тренирал ли си като спорт? Много исках да тренирам лека атлетика. И между другото, преди приемите в спортното училище, понеже аз съм учила в спортното училище, бях на лагер с женски отбор на Марица, тогавашния. И по плажа се разхождаха различни лекоатлети, които също бяха на лагер там. Аз винаги съм била добре с координацията, още като дете. Треньорите тогава, Ива Пранджева ме беше забелязала. Но не знаеше, че съм дъщеря на Стоян Гунчев. Та беше дошла при мен да ме попита дали съм заинтересована от лека атлетика, дали би ми харесало да тренирам. И впоследствие, след като разбра, че съм дъщеря на баща си, разбра, че няма как да се случи с нещата. Да, да уточним. Аз между другото, знаеш, аз съм роден в Пловдив, макар че де-факто никога не съм живял там, освен първите там 40 дни. Да уточним, може би, за зрителите и за слушателите, на кое му казвате плажа в Пловдив точно? Не, плажа в Пловдив не. Бяхме на лагер на... Ага, на лагер в... Да, защото връзката Пловдив с плажа е малко странна, да, освен по Марица там или на гребната база, не знам. Да, по реката на гребната база. Виж, доста време съм прекарала на гребната база, така че може в някакъв период да съм си мислила, че се е превърнала в плаж. Да. Аз за това и попитах, защото може би е интересно от тази гледна точка. А от самото начало ли беше разпределително или мина през други постове? Макар че то в началото, съвсем в началото няма това строго разделение на постове. Моята първа тренерка беше Цеца Тенева, една от най-добрите за подрастващи в България. Когато влезнах за първ път в залата, нямах абсолютно никаква представа какво искам да играя, какъв пост, просто исках да съм там. Та моята първа година премина доста по-различно от на повечето деца. Реално аз прекарах сигурно една година само на стената, подавайки. Подавайки. Това ми е останало в съзнанието като такъв по-сериозен спомен. Но винаги съм била разпределител. Главната причина за това беше и ръста ми. Аз не съм от най-ръстовите състезатели. Някак си беше предначертано, че по-ниските състезатели са разпределители. Тогава тъкво навлизаше и поста на либерото. Но не ми беше толкова интересно, тъй като, знаете, либерото, особено в по-малките гарнитури, много-много даже не играе с топката. Да, така се случиха нещата. Какво според теб е най-специфичното на разпределителския пост? Това е малко относителен въпрос. С годините, сигурно, с опита играе най-важната роля. Когато съпоставя мачовете си сега с мачовете си преди 10 години, разликата от тук до космоса. Както за всеки един спортист, както и във волейбола, трябва да имаш не толкова различни качества. Ловкост, бързина, координация, откукливост. При разпределителя по-скоро техниката играе много важна роля, тъй като всяка втора топка минава през разпределителя. Ти ако си края нападател или либеро, може и 10 минути да не докоснеш топката в даден гейм. Но при моята ситуация няма как да се случи това нещо.
По-скоро други неща играят важна роля тук. Спокойствието, търпението, това да познаваш съперника си, това да познаваш собствения си отбор, състезателите във всяка една ситуация да знаеш дали са подготвени, как им върви мача, дали можеш да ги натовариш малко повече в даден момент или не. Всичко и да по-скоро от опита. Докато при мен най-важното нещо, сигурност, беше търпението и това да се науча да съм спокойна, да съм търпелива. Това беше най-важното. Един провокативен въпрос. Лош пас или лош нападател? Винаги сме се шегували, като бяхме по-малки с това нещо. Сега вече мога да отговоря, че не е нито едното, нито другото. Както в случая, ако получа лошо посрещане, аз съм длъжна да го обиграя по възможно най-добрия начин, да дам възможно най-удобна топка и да създам възможно най-добра и удобна ситуация за нападателя. Така в същото време, ако моя пас не е достатъчно добър, нападателя трябва да положи достатъчно усилия или да покаже добра техника, за да отигра топката по възможно най-добрия начин. От тази гледна точка сега се замислих, въпреки че предварително не го бях подготвил като въпрос, но ти като тип състезател, с какъв тип нападател се чувстваш по-добре да играеш? Естествено, то има време да се свиква, обаче може би предполагам, аз тук вече не съм сигурен, че има, нали, на отделните постове, твоя случай нападатели, с които играеш по-бързо, по-бърза топка, по-бавна. От тази гледна точка имаш ли някакво... То предпочитание може би не е много правилно да се каже, но как се чувстваш ти по-комфортно с... Естествено, то зависи от твърде много фактори. Със сигурност се чувствам по-комфортно, когато срещу мен в отборът ми има бързи нападатели. Бързите топки винаги са ми били по-любими. Може би главната причина за това е, че още от ранна възраст, когато бяхме в Марица, първият ми отбор. Не сме имали толкова ръстови състезателки. Ти просто си задължен да играеш по-бързо. Иначе нямаш шанс. По-комбинативно всичко се случва по такъв начин, че както и в днешна дата волейбол просто толкова се е развил, освен ако не си Ведаровцева, нямаш особено голям шанс да играеш на високи топки. Просто всичко се случва много по-бързо и волейбол се развива по този начин. Със сигурност ми е по-любимия вариант. Да. Те всъщност все повече с такива състезателки има, нали, като се започне още и Егоно, и Хаяк, и Бошкович, Федоровцева, Варгас навлизат, но пък ти го каза сега и при нас и някак си трябва, налага се да играем по-бързо. Нали, това даже мисля, че и един от предишните старши треньори на националния отбор го беше споменал, просто няма начин. Сега ще изборя държавите, в които си играла, защото са доста вече всъщност. Нали, освен България, разбира се, Турция, Румъния, Унгария, Швейцария, Франция и сега Германия. Поправиме нещо, ако съм пропуснал това, което така проверих. И как би ги оценила като конкуренция, може би като... Сега, да не те карам, нали, да ги подреждаш, но горе-долу поне като конкуренция и като ниво. Първите ми години в чужбина бяха в Унгария и в Швейцария. Там нивото на волейбола не е толкова високо, но като за първи стъпки навън, мисля, че бяха добра опция. В момента със сигурност волейбола там се е развил също. Ето един Нушател в Швейцария, примерно, играе финал на CEF Cup, мисля, че или на Challenge Cup, ще ви изложа точно кое от двете, което е отправна точка за това колко напред вървят нещата там. Унгария в момента има 3-4 отбора, които също се състезават в тези турнири, които се представят на доста добро ниво. Миналото година мисля, че даже Бекиш Чаба спечели Мевза Къп, ако не се лъжи, или годината преди това. Със сигурност двете държави се развиват добре. Турция няма какво да коментирам. Турция си е Турция. Там и отиваш и за нивото, и за състезателите, които са там. Финансовата гледна точка също е много важно нещо. Най-малкото, че е и близо до вкъщи. Не, че ние имаме възможността да се прибираме толкова често, но пак е нещо, което там ти стои като позитивно. Във Франция първенството е доста интересно. Там конкуренцията е голяма и вероятността последния отбор да бие първия е много малка, но първите 8 отбора са изключително конкурентоспособни.
Почти няма година, в която носителя на купата да е същия като носителя на като шампиона в първенството. Има най-различен подбор на състезатели, които някакси се напасват добре, и в същото време се получава една обстановка, която играеш волейбол, който е, мога да кажа, който се докосва до високо европейско ниво. И в същото време излизаш срещу добре подредени отбори, които знаят как искат да си наредят системата. Първенството е интересно. Бундеслигата вече е съвсем различно ниво. За мен лично е топ 4 първенства в света. Тук буквално последният отбор може да спечели срещу първият. Това е най-хубавото нещо. Чувството, емоцията, това да знаеш, че абсолютно всеки един матч излизаш и не знаеш дали ще победиш. Трябва да вложиш абсолютно 100% от себе си. Всички отбори са много добри. Ние в случая даже направихме такава грешка. Паднахме от деветия отбор. В същото време, следващата седмица отидохме и бихме Штутгарт 3 на 0, които са първи в първенството. Най-хубавото нещо на немското първенство е, че са един изключителен трамплин. Особено в момента отборите в Италия, в Турция гледат Бундеслигата. Привличат доста състезатели от тук. Но най-хубавото нещо тук е, че е изключително организирано. Играе се изключително организиран волейбол, нещо, което аз съм изключителен привърженик. Просто всеки си знае позицията, всеки знае какво трябва да прави, няма излишни въпроси, няма излишни комуникации, всичко е изключително наредено и просто ти е удоволствие да играеш. Да, ти спомена за това, че е трамплин. Доколкото си спомням, всъщност състезателката, която ти замени в Потсдам в момента е в АКФ банк. Да. Така че от тази гледна точка това със сигурност е така. Аз миналата година имах възможност, коментирах в Максспорт холандския национален отбор, когато играеха срещу нашия, и тогавашният треньор, всъщност Козловски, мисля, че беше и треньор на Шверин. Са, всъщност не знам да. Този сега дали е, но мисля, че е. Така че там също има този интересен момент. Доста стезателки играти в Германия и така нататък. Включително беше Ван Ален. Аз ще те върна малко, след малко и на Германия, но ти преди 2 години се завърна в Марица. Марица абсолютният хегемон в нашето първенство. Знаем, имат една загуба в последните колко 8 години, примерно, или нещо подобно, което в интерес на истината не е добър атестат за нивото на първенството, но това е една по-различна тема. Как ти сравняваш Марица, когато ти беше в отбора, и предполагам и следиш нали, в Шампионската лига, имаха възможност да излязат от групата и да стигнат до четвърт финал за ЦФ Къп. Как ти се струва нивото на Марица по-конкретно? Сега за останалите отбори по-добре да не отварям тема наистина. Марица е абсолютен хегемон, правилно. Няма как да не ме радва, тъй като това е моят отбор. Оттам съм тръгнала и винаги се радвам за успехите им и им стискам палци винаги да стигат колкото се може по-надалеч. Нивото, да, в България не е високо, това е факт, няма как да го отречем. Това пречи за не за развитието им, абсолютно не, тъй като тренировъчния процес, нещата, които се случват в Марица, са абсолютно правилни и така трябва да се случва във всеки един отбор. В случая там в момента има много млади състезателки. Най-перспективните, най-талантливите в България, изключителни момичета, които според мен имат силно бъдеще и се надявам да успеят да го реализират. Хубавото на Марица е, че те успяват да подсигурят нужните турнири извън България, нужните приятелски срещи, които да им помогнат да развиват това ниво. Много е различно, когато през сезона нямаш толкова силни мачове и след това трябва да отидеш в Шампионска лига, да се справиш срещу един отбор, който има бюджет примерно 15-20 милиона. Състезателки от изключително високо ниво и ти трябва да се бориш с тях. За хората, които не разбират от спорт и от волейбол, съответно, това е нещо, което няма как да се съпоставят в обувките на тези момичета. Спаринга е едно от най-важните неща. Колкото и добре да тренираш на тренировка, колкото и добре тя да е съставена, щаба да се е постарал да се е свършил работата, когато нямаш нужния спаринг всяка седмица, не веднъж в месеца, е много трудно да успееш да
да дигнеш това ниво, което е нужно, за да си успешен в Шампионска лига и въобще като цяло в турнирите в Европа. Те се опитват всячески да го направят и мисля, че са на правилния път. Ето, както видяхме в момента, те успяха да спечелят първия си матч в Шампионска лига от няколко години насам. За съжаление, не успяха да преминат в следващия турнир, но това е един вид опит, един вид начин, по който те могат да апгрейднат ситуацията си. Виждат вече какво е, съпоставят се срещу такива състезатели, които няма как, освен да не вземеш нещо от тях, няма как да се получат нещата. И мисля, че те са в правилната посока и нещата ще им се случат. Просто трябва да са търпеливи и да продължават да работят толкова силно, колкото работят. За да направя един сега обратен преход към Потсдам, вие също играхте в Шампионската лига, отпаднахте на така наречения плей-офф. Да. Как се стигна до преминаването ти? Казахме, че ти замени де-факто Сара Ван Ален. Как се стигна до преминаването ти в Потсдам и в вице-шампиона на Германия за предния сезон? Предишният треньор на отбора, Гилермо, беше треньор в Търговище преди много години, в румънския Търговище. Да. Аз още бях в България по това време и играхме ЦФК срещу тях. Направих много добър матч тогава и то още тогава ме беше забелязал. Те имахме комуникация, мисля, че през последните 5-6 години на 2 или на 3 пъти трябваше да дойда в Потсдам, но имах контузия, която прекрати сезона по-отрано. И след това, естествено, малко по-трудно се случват нещата, когато си контузен. Добрите отбори не искат да рискуват. След това трябваше да сменя отбора си, когато бях в Динамо, но те имаха проблем с разпределителките тук, с договорите. В Германия нещата стават малко по-сложно, тъй като всичко е начертано и те не излизат от този параграф. Когато имат даден план, го следват до край, което от една страна е много хубаво. От друга страна, може да ти изиграе лош шега. В последните 2-3 години постоянно бяхме в комуникация или не се разбирахме финансово, или имаше някаква друга причина. И да, миналото не бях във Франция. Мисля, че още зимата се свърза той с мен. Не беше сигурен дали ще остава в отбора, което също за мен беше под въпрос дали искам да отида да игра при треньор, който не познавам. Но в крайна сметка помощи треньора му Рикардо Гуери, който в момента е нашия старши треньор, остана. И нещата просто се напаснаха и имахме късмета да подпишем договор. Ти спомена под някаква форма за организацията, но каква е разликата между организацията в Потсдам и така останалите отбори, в които си играва? Защото знаем, че първо Германия е известна с това, че има, нали, високо ниво на организация, да не говорим за дисциплината, която пък не знам дали е клише или е клише, защото е вярно, но от тази гледна точка организацията може би не само в Потсдам, ами като цяло в първенството. Организацията тук е на топ ниво. Няма нещо, за което да сме поискали, да сме пожелали, да сме имали някакъв проблем и той да не е решен на момента. Дори колкото и банално да звучи, най-малките ни прищявки, те успяват да намерят решение за тях. Волейболно, това е най-важното нещо за тях. Имаме изключително добре съставена система, благодарение на която ние успяхме да се представим толкова добре в Шампионска лига. Мога да твърда, особено срещу полския отбор, ние ги бихме 60% благодарение на това, че системата ни беше желязна. Статистически въобще толкова добре бяхме подготвени. Това беше ключовото. И въобще не е някакъв мит за Германия. Тук всичко се случва по този начин. Първоначално си малко шокиран, малко в ступор, не знаеш как да реагираш в повечето ситуации, но се напасваш. Мисля, трябва да си адаптивен, иначе нямаш шанс. Можеш ли да разкажеш за формата на германското първенство, защото аз като се подготвях за разговора, видях, че всъщност вие сте се разделя след редовния сезон, има едно разделение на две петиции или нещо подобно, което, или поне първата, или може би аз с немски ми вече не е на толкова добро ниво, че да съм го разбрал като хората. За първ път тази година решиха да направят формата по този начин. След втория кръг реших да направят трети кръг, тъй като тази година отборите само 10, не са 12, с цел да имаме повече мачове
измислиха този така наречен трети кръг, в който разделиха 10 отбора на две петиции, първата петиция и втората петиция. Играехме на разменни гостувания, спрямо в зависимост от това къде се е класирал. Ние завършихме редовния сезон четвърти, тъй като ни наказаха с 6 точки. И нещата малко се объркаха. Интересно, довърши после ще. Да, нещата малко се объркаха. Та беше доста, доста трудно. Ние преминахме от един период, в който ти имаш по 3 мача за 8 дена, без да преувеличавам, с минимум едно гостуване някъде, до период, в който имаш един мач на 8 дена. Абсолютно цялата концепция на подготовката ти се променя. Не знаеш точно как да реагираш, не знаеш точно как да промениш обстоятелствата. Ако трябва да бъда честна, не мисля, че имаш отбор, който се наслади на този трети, на този трети кръг, но такива са обстоятелствата. Адаптираш се и там. Та, в момента първите 5 отбора, а вчера беше последния матч от този трети кръг, и вече продължаваме с нормалните плейофи. Първи, осми, втори, седми и както си е навсякъде. Ние се падаме да играем срещу петия отбор, който не ни е много удобен съперник, но това е положението. А защо са ви наказали с минус 6 точки? Защото аз малко се очуди, като гледах класирането. Да, наказах ни с 6 точки заради проблеми от миналата година в организацията. Клубно. Няма нищо общо с отбора от тази година. Да. Просто са намерили някакви проблеми от миналата година и наказаха нас и още 3 отбора след нас. Мисля, че наказаха или 2. ЗУ, съответно, петия отбор и шестия Висбаден, което за тях не беше толкова пагубно, тъй като те бяха по-назад, но ние от отбор, който трябваше да се класира втори, останахме четвърти, понеже ние сме много близко първите 4 отбора. И сега нещата ни се усложниха, но в крайна сметка плейофните мачове си плейофни мачове, или играеш, или не играеш. Ами, да, в това отношение аз ти пожелавам успех. Продължаваме с, всъщност, момент само да погледна дали бях още, но така, благодаря ти за това чудесно обяснение за формата, защото знаем, че това е много любопитна тема в волейбол като цяло, променят се често, даже аз този формат бих го сравнил малко с формата в българското ма футболно първенство, нали, с допълнителни мачове между първите 5 отбора в твоя случай, в футболния ни случай 6. Така в последните години не си играла за националния отбор. Имала ли си някакъв контакт с Лоренцо Мичели, откакто той стана треньор на националния тим на България? Не, не съм имала никакъв контакт с него. Не. Добре, и на последно място бих искал да те попитам да нещо, което аз така традиционно правя в разговорите, една идеална шестица или седмица, така по-скоро, на състезателките, с които си играла заедно. На тези, с които българки ли трябва да са, или... Не, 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 като цяло. Това е доста сложен въпрос. Винаги нямам, не е имало човек, който да ми каже, ами да, не, бе, това е супер, сега веднага ти ги казвам, няма никакъв проблем. Добре, значи те започна с либерото, със сигурност Джустин Лон Корантес, либерото ми, американското либеро, с което играе в момента. Тя е олимпийска шампионка, няма нужда да потвърждавам защо. Въпреки, че бих взела и Жана Тодорова, тя се доближава абсолютно, даже не отстъпва по никакъв начин. Диагонал, ух, много сложно. Диагонал, мисля, че бих използвала или тази годишния ми диагонал Даниел Харбин, отново американка, или рускинята Юлия Андрушко. Тя вече не се състезава, но тъй като предполагам вече на 40, но беше много добър състезател. Няма значение то. Да. Нали, няма ограничение в това отношение на избора. Да, край нападателки, Добряна Рабоджиева. Добряна Рабоджиева и... Ух... Много сложен въпрос. Толкова добри край нападателки имам. Добре, ще използвам тази годишната Суви Коконен, филанка. Тя е млада момиче, но изключително перспективна. В центъра ще слагам задължително Мира Тодорова. Мира Тодорова и Христина Русева.
Кой остана? Еми, това е. Мисля, че това е. Мисля, че това е, Това е, да. да. Това е. И ти си, и ти дирижираш играта. Не, Ами, аз ще да. дирижирам. Добре, благодаря ти за отново за това, че прие поканата. Аз на първо място ти пожелавам успех в стартиращите плейофи, въпреки наказанието, санкцията, да. Дайте да го кажем така, поне финал да играете. Поне и. Минимума. Да, минимума. И естествено това, което ти каза за Германия като трамплин, аз ти пожелавам да бъде и за теб трамплин и вече следващия път, като говорим, да играеш примерно в някой от още по-добрите първенства. Тоест, нали. Тази година опциите са толкова различни, има толкова много нови проекти от не толкова изявени отбори, което е изключително добро и говори адски много за волейбол, за това колко се развива и колко много хората искат да влагат пари, да успяват да разрастват спорта. Ще видим, бъдещето е пред нас. Благодаря ти отново за този разговор. Да. И аз много благодаря, беше ми много приятно. Уважаеми зрители или слушатели, радвам се, че и този път ни гледахте. Надявам се, че разговорът с Кристина ви е харесал и се надявам да ни гледате и следващия път. Чао!